И здравейте хора, това е MyPeak България. Днес ще направя една томбола в сървъра. И тук виждате какви са нещата в томболата. Protection 4, Unbreaking 3, Fire Protection и Blast Protection. Това е на целия сет. Мечовете са Smite 5, Sharpness 5, Knuckle 2 и Fire 2. Имаме по 16 лега и по 2 стака полушани. От тия трите вида, сила, speed и instant health. Тук има Golden Apple и допълнително ще има 3 полшенки по ваш избор. Стакнати. И това е. Това е от томболата, значи трябва да се запишете, да се абонирате и да харесате клипа. Записвате с така. Запис Терей и никъл в игра. Моя е Давойд. Ето, правилно запис Давойд. В коментарите, записвате се в коментарите на клипа и ще има описание, което точно как става, ще има и скайп на това на сървъра. И това беше от мен и до скоро.